Сега е момента да видим дали 48-то Народно събрание е на висотата да се обедини около такива дългосрочни общо национални цели. Предложението не е прието. Когато обаче самата политическа партия не излиза да я защитава, то излиза, че няма гръбнак тази декларация. Времето за обсъждане на тези въпроси беше на срещите, на които бяха поканени и в които те не участваха. Третия мандат не е някаква награда от лотарията, която получаваш. Това те е тежка отговорност. А ако президентът реши да ни даде третия мандат, ние ще направим сериозен и задълбочен да опит, отговорен да, да изучим именно такова управление. Парламентът явно се дави все повече в скандали, все повече в предизборно говорене, а има важна работа за вършене. Парламентът обяви, че проектозаконите по, по плана за възстановяване и устойчивост са приоритет но те не се движат с необходимата скорост, някои изобщо не са потегли. Също така парламентът непрекъснато се говори, че Шенген също е приоритет. Но двата важни закона за Шенген, за които апелирам от много време, това е антикорупционният и законът за отговорността на главният прокурор, също не се движат. Така звучеше политическата реч в първата седмица от новата година. Какви знаци дава за политическото бъдеще на евентуален редовен кабинет с третия мандат? В студиото вече е председателят на стратегическия съвет към президента, професор Александър Маринов. Добро утро и честите нова година! На вас също на всички за много години. Професор Маринов, политиците сякаш нямаха много време да се церемонят и без излишна празничност успяха да се хванат за глушите по няколко теми тази, тази седмица. Как звучи вашия анализ за отношенията между политическите сили, които все още някакси разчитаме, че ще правят опит за правителство? Ще ми се да съм сдържан, защото наистина всяка една институция заслужава уважение, но от друга страна, вие знаете, че в живота и в политиката уважението е нещо, което трябва да си извоюваш, трябва да го спечелиш, трябва да го защитиш. Това, което наблюдаваме всички, не е воодушевяващо. Не защото има спорове и сблъсъци. Това е част от демокрацията, защото нивото е много ниско и продуктивността клони към нулата. Наистина има неща, които би трябвало и би могло да бъдат свършени. Uh, дори да се абстрахираме от въпроса дали ще има или няма да има правителство, uh, то е ясно, че шансовете са много малки. Но всички тези седмици, които минават uh, с uh, почти никакъв uh, нулев коефициент на полезно действие, наистина. Има закони, които не би трябвало да пораждат е, спорове. Да, някои. Но дори да пораждат, ние имаме силен мотив, те да бъдат е, решени тези спорове. Да, и това може са да. Това са инвестициите се намерили, в българската економика, които зависят от тези законопроекти. Ами, <кължени>. Нека така да кажем. Ако, примерно има 15 или 16 закона, проекто закона и по два има трудно решими спорове, какво пречи останалите 14 да бъдат прияти. Ами ние виждаме, че просто парламента слага на дневен ред а, теми различни от тези законопроекти. Беше хартияната бюлетина. Сега, пример от последните дни, които ще даде тема в нашото предаване, доклада за Джем Корп. Имат с какво друго да се занимават народните представители? Аз лично смятам, че трябва да бъдем реалисти. А, партиите се готвят за избори. Явно, и това е логично, те калкулират това като най-вероятен развой на събитията. Не бива да бъдем а, наивни. Ясно е, че когато изборите са на близкия хоризонт, ще има такова говорене, ще има такива акценти. А, между другото, една част от а, въпросите, които се дискудират и имат предизборно а, значение, имат и принципен характер. Да кажем, трябва да се изясни какво се е случвало с а, а, Джем Корп. Не е за да се каже, той е виновен, онзи е лош, а да се направят изводи за начина по който се управлява държавата. Но в същото време няма пречка да се върши някаква работа, да се върши работа в комисиите. Каква е пречката? Да се придвижат тези законопроекти в комисиите, така че да остане само на пленарна зала. Повечето тези законопроекти не са дълги, те не са тежки, те не са трудни. Те могат много бързо да минат, без някакви затруднения. Но вече виждаме една атмосфера, наистина токсична. Празната папка, която ще върне и чака да бъде, да бъде върната на, на президентна от Академит Денков, имаше ли как в нея да има състав на кабинет? Имаше ли някакъв неизползван ход, който продължаваме промяната, можеха да предприемат, така че да предизвикат обрат в, в този, сякаш също предизвестен втори мандат? Нещата са отишли твърде далеч. А, вероятно, има някакви такива тактически малки възможности или възможности нещо да е направено по друг начин, тук основните пречки са трудно преодолими. Независимо какво се говори, нали, че всички искат, че са готови на отстъпки и така нататък, отношенията са такива, че какво биха могли да направят? Видяхте герб, направиха каквото можаха. Продължаваме промяната, опитаха по друг начин. Можем да критикуваме единия другия подход. Проблемът е дълбок, той е фундаментален. И смятам, че ние наистина, аз говоря в случай като съветник на министър председателя, ние наистина бихме искали да бъде излъчено правителство. Но не сам, като самоцел да има едно солидно парламентарно устойчиво мнозинство, което да приема закони, да движи нещата. Но в край на краищата знаете клишето, че политиката е изкуство на възможност. Може да искаме разни неща, те да са невъзможни. Какво е възможно според вас в третия мандат да се случи? А, това, което би могло да бъде направено и с първите два, <към> друг подход, но няма според мен да има желание и кораж. Какъв е другият подход? Ами, а, първо трябва да има искрено желание с а, съзнанието, че се поема голям риск. Виждате защото... ли такова желание в политическите не, сили? Не, защото те самите докараха нещата до такава непоносимост, че наистина ще им е много трудно да обяснат на своите избиратели как се събират да управляват заедно. Различните конфигурации носят различна степен на токсичност, но общо взето е много трудно. Трябва да има, по принцип, единственото, което би могло, трябва да има много ясни цели, кратък хоризонт, убедителни партийно неоцветени личности, тогава може би би имало шанс. Но пак казвам, в основата е... Експерти, програма и а, крайна дата на действие. И най-вече искрено желание и готовност да се поеме риска, че заедно с някой от другите ще се работи за известен период от време. Добре, ясни са кои са възможностите пред президента на кого да, да връчи папката за третия мандат. Виждате ли сред тях такава партия, която е в състояние да поеме риска и да обедини и да може да обясни защо го е направил по убедителен начин за своите избиратели? Защото това също е част от притесненията. Как ще изглеждат в очите на избирателите си партиите? Това е в момента основният аргумент, основният критерий. За разлика от. Разбира се, тук са възможни различни мнения. Аз ще кажа моето. Аз не виждам принципна разлика в шансовете на тези, които биха могли да получат мандат. Те са три. Другите няма как да го получат по обясними причини. Кои са във вашата тройка? Ми, те са ясни. И БСП, Демократична България и Българския възход. Възражено се казали, че те не желаят да има въобще правителство. ДПС по обяснени причини няма как да бъде мандатоносител. А, но всяка една от тези партии има някакви преимущества, има и някакви недостатъци от гледна точка на шансовете за да стаи правителство. Сега всички казват, че ще направят всичко възможно, но нека да уточним, че те ще направят всичко възможно, възможно по своему. В това число, имайки предвид съображението, което вие посочихте, да не бида да се изложат в очите на привържениците, защото е ясно, че изборите са опция. А, всяка една от партиите има различни възможни валенции, но тук е големия проблем. Може ли да чуем вашия анализ за трите партии? Кои са предимствата на всяка от тях и кое би било спънка? Най-общо казано, различията са не в а, самата партия, а в това какви а, споразумения, какви договорки тя може да изработи. М -м. Защото тук големия проблем е, тук е ясно, че а, без ГЕРБ, например, не може да се състави правителството. Ето ГЕРБ казва, демократична България е най-подходящият мандат на сосител. Добре, значи това като изходна позиция може да изглежда сериозен аргумент. Но големия въпрос е след това а, какво ще се прави. Защото да, демократична България би могла да получи подкрепата на ГЕРБ при някакви обстоятелства, но е ясно, че първо демократична България ще се, убъди, ще се обърне към продължаваме промяната. Това е техния естествен партньор. После как ще, ще бъдат убедени и продължаваме промяната и ГЕРБ да бъдат заедно под някаква формула, не е лесно. Никак не е лесно. От друга страна, БСП може да изглежда с преимущества да събере коалиция от друг тип, нали доколкото тя е теоретично възможно. Практически тя е доста опасна. Коя е тази коалиция? Е коалицията, която направи измененията в избирателния кодекс, изборния кодекс. Друга едва ли, нали, след като вече се очертаха много сериозни разлики. Тоест, виждате потенциал БСП да събере ГРП и ДПС в, в управление? Вероятно, под някаква формула би могло да бъде. Иначе, големия въпрос е пак в другото, че почти във всеки реалистичен вариант трябва да се съберат несъвместими величини. Която е да е партия от тези трите, каквито дори да направи добросъвестни и дори жертвоготовни усилия, това е много трудна задача, тъй като те са заявили. Те някои имат и официални решения, че с този не може, с този не може. Как ще стане? Не знам. Трудна работа. Български възход а, сякаш се държат като най-зговорчиви в а, това народно събрание. Абсолютно сговорчиви. Готови с всички и на всичко, за да, да има да. правителство. Да. А, и, и сякаш ги усещахме като най-възможен най вариант пред а, президента. Според вас би ли имал повече успех такъв ход? От, а, аз не мога от... да говоря от името на президента, разбира. но. А. А, Проблема при български възход е, че те са една нова партия, без ясна позиция, ако щете, дори без изградени отношения с другите. При тях ще е по-трудно да водат убедителни разговори, да поемат ангажименти, да носят този заряд на обществено доверие и подкрепа, който все пак е необходим. На мандатоносителя, дори той да е просто един посредник, нали, както при една малка партия, е ясно, че е това. Много е трудна задачата. За съжаление, теоретично тя има решение, но в реалността, след всичко, което беше направено, изговорено и прочие през последните три месеца, това е много... На практика неизпълнима задача. От вашия анализ, за да обобщим, кое виждате като по-малкото зло пред България. Бързо връщане на третия мандат и организиране на следващите избори или даване на живот на парламента през опити и разговори за съставяне на правителство? Според мен трябва се да се даде един последен шанс на парламента да свърши определена работа. Казвам ви го и от гледна точка на усилията, които положи служебното правителство, не само за проекто законите и за други неща. Този шанс, разбира се, той не може да се разтяга във времето до безкрайност. Или ще стане, или няма да стане. Служебното правителство си върши работата, справя се с задачите, даже по-добре, отколкото се очакваше. Овладява в значителна степен най-опасните кризи. Но наистина трайното решение изисква работещ парламент и редовно правителство. За съжаление, тук големи такива чудеса не могат да бъдат направени. Да, може да се изчака седмица или две седмици а, и то именно за да се види дали парламентът все пак нещо, нещо, поне нещо ще свърши. Иначе няма да се решат, си решат а, кардинално проблемите за пет или десет дни. Благодаря ви за вашия не много оптимистичен анализ, професор да да Маринов. Трябва да сме реалисти. Така е.